породите са разположени. Полина? Добре. Цяло на вечер, ако знаеш как се прилича на Богодина, знаеш как се търва. Това са нашите претенденти. 4 двойки. Изискването е женското куче да бъде от страната на съдийката, мъжкото от вътрешната страна. Тук. Целта е на конкурса да бъдат представени мъжко и женско куче от една порода, които да бъдат идентични. И така. Четвърто място френски булдак. Трето място далматин. Второ място финчери. И първо място австралийско овчарско куче. Поздравления! Следващия конкурс да се готвят.